пръстен до пролетта. Миналото й. Устните ти са горещи, първи страж. Води ме на къде? Жулиета. А този шум? Ще бъда кратка. Благословен кинжал. Влез леко тука и дай ми смърт. Готова ли е? Не знам, че те. Знае, че трябва да тръгваме. Ще я извикам. Хайде, Каран, тръгваме. Още не си облечена. Облечена съм. Къде ти е пълтото? А шапката? А ръкавиците? Споко, мамо. Как си намираш нещата в тази бъркотия? Знам точно кое къде е. Пълен хаос. Не и тук. Взели раницата на баща си? Ромео и Жулиета харесва ли ти? Тъпо е. Тъпо? Обожавам Ромео и Жулиета. Не виждам защо. Омъжва се за него един ден след като го е видяла. Защото е на 13. Нали? Целият живот е пред нея, тя зарязва всичко заради любовта. Защо е това бързане? Кой за какво бърза? Каран чете Ромео и Жулиета. Момичетата харесват тази пиеса. Не, не тя. Защо не? Много е романтична. Ти ще жертваш ли всичко за любовта? На секундата. Гадост. Гадост! Питър! Хайде! Няма логика. Целият живот е пред нея, тя се отказва от всичко заради любовта. Какво романтично има в това? Настоящето й. Есенни листа. Благотворителна вечер за болницата. Здравейте. Здравей. Благодаря. До скоро. Погледни тази карта. Красиво е. Великолепна е. Първа вечер без нея. Сигурно си проверяваш телефона през 5 минути. Стефани! Ела? Аз... Извинете. Извинявай. А сериозно? Каран! Благодаря, че ме спаси. Няма проблем. И мен ме приклещиха. Сладоледът ми се разтопи и имат много бебешки снимки. Да, бе, то е много сладко. И вашето Состин ще бъде, когато му дойде времето. Ако му дойде времето? Две чаши бяло вино. Брайс тук ли е? Не, замина на север да прекара деня на благотворителността с брат си Греди. Не беше ли там и на деня на труда? Да. Покани ли те да отидеш с него? Не. Не те ли тревожи фактът, че не познаваш семейството му? Теб те тревожи повече, защото все го споменаваш. Нямаше как да не те забележа. Много си красива. Внимавай, тя е омъжена жена. И всеки ден благодаря за това. Чухте, благодаря. Какво гледаш, Грек? Пак си фантазира. Вижте, това е най-изтънчената част на колекция на плочи. Не е ли невероятно? Иска да ги купи за магазина си, но явно няма да се получи. Всички магазини за стари плочи иска да намерят собственика. Вече му изпратих над 10 имейла. Може да се появи? Да разберем. Гадателка, сериозно ли? За благотворителност е аз черпя. Не искам. Мадам Ру, имам клиент за вас. Добре. Хайде, приятел. Струва 10 долара. Добре. Ето. Благодаря. Така, дай си ръцете. За 10 долара. Малко е неловко, но... Ще ти трябва по-голяма лодка. Какво? Това е реплика от челюсти. Какво значи? Това е метафора. Благодаря за приноса ви. Това ли беше? Какво очакваш за 10 долара? Да ми гледате.
А ти? Наслаждавай се на виното, докато можеш. Моля? Знам. Хората не го харесват особено, но Ру е чудесно име за момченце. Или момиченце. Ето, това наричам аз безплатен съвет. Добре, да се връщаме на партито. Нали? А ти, красавице, да ти предскажа ли бъдещето? Няма нужда. Не, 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 нека да чуем, аз черпя. Добре. Ела, дай си ръцете. До пролетта ще получиш пръстен. Или никога няма да се омъжиш. Януари, 62 дни до пролетта. Здравей! Здравей! Извинявай! Извинявай! Ехо! Здравейте! Здравейте! Чакай, чакай, чакай! Ехо, търся кабинета на господин Холзи. Да ви помогна? Здравейте, да, търся господин Холзи. Знаете ли къде е? Екзистенциално не. Триизмерно, той се спуска пред вас. Господин Холзи, аз съм... Карън Брикс от DTLS Consulting. Да? Госпожице Брикс или Карън? Карън, моля. Добре, защото аз мразя господин Холзи. Аз съм Том, изпълнителният директор, но не казвай на никого. Добре. Хайде, ще те разведа наоколо. Супер. След колежа продължих да уча и търсех начин да си плащам бизнес училището, когато забелязах, че студентите просто изхвърлят разни неща. Учебници, мебели, стари компютри, всичко. Спасих каквото можах, пуснах всичко онлайн и бум, получи се. Ето. Определено се е получило. Да. Сметнах, че има около 4000 колежа и университета в страната. 4146. Проучила си? Всичко е в детайлите, работното ми мото. Свързах се с университетите и бързо се превърнах в брокер. Искаш ли? Чудех се кога ще забележиш алчния ми поглед. Тези са ми любимите. Нали? Ядки, карамел, гениално. Благодаря. Всичко се ръководи от тук. Платформата ни е онлайн, работи денонощно. Нищо чудно, PGS е марка. Да, извадих късмет. Може би, но си и честен търговец, който връща парите на клиента, ако има проблем. Наистина си проучвала. Лично, аз съм клиент и то много доволен. Не съм видял името ти в базата данни. Приели поръчките? Благодаря, Урсула.
Но от 18 месеца бизнесът стои на едно място и искам да разбера защо. Да, за това съм тук. Ти си тук. Така ли? Да. Ти и... Извинявай, и кашоните също. Щях да подредя преди да дойдеш, но очевидно не съм го направил. Но знаеш къде се намира всичко, нали? Не точно. Значи това са финансовите отчети и досиетата на служителите. Надявам се, бяха пръснати навсякъде. Може би наистина си извадил късмет. Казах ти. Вече знам каква ще е първата ми препоръка. Да найма някой, който знае какво прави. Веднага се заемам за работа. Добре, оставям те. Момент, казваш, че е умрял и ти оставил всичко. Да, искала е плочите да са при човек, който ще ги обича, а това съм аз. Да пием за собственика на най-страхотната част на колекция от плочи. Приятели, аз също имам новина. Бременна съм. Какво? О, Боже! Стеф, това е страхотно. О, Боже, о, Боже! Стефани! За мадам Ро. О, да, за мадам Ро. За кого? Гадателката. Благотворителната вечер. Помниш ли, тя позна всичко. Голямата лодка, която ми трябва, е по-голям магазин за всички тези плочи. Знаеше, че ще забременея. А на теб какво ти каза? Не помня. Аз помня. До пролетта ще получиш пръстен или никога няма да се омъжиш. Какво значи това? Това значи, че някой ще се сгоди. Не, не мисля. Здрасти, красавецо. Здрасти. Стефани и Грег са тук. Поздрави ги. Здрасти, Брайс. Здрасти. И двамата имат много добри новини. Нямам търпение да ги чуя. Свободна ли си до вечера? Разбира се, добре ли си? Да, да. Просто... трябва да поговорим. Добре. В Hearts of Palm в 7:30. Добре, ще се видим там. Добре. До скоро. Звучеше странно. Разбира се, тази вечер ще ти предложи. Не ставай смешна. Стига да ще те води в най-романтичния ресторант в града. Разбира се, че ще ти предложи. Защото това предсказа гадателката. За сега мадам Ру цели в десетката. Това не го очаквах. Не сте ли говорили за брак? Не, излизаме заедно, но аз дори не познавам семейството му. Все още. А искате ли да се ожените? Не знам. Не съм мислила за това. Обичаш ли го? Да, обичам го, предполагам. Ще ти предложи и ще кажеш да. И всичко ще бъде идеално. Да, идеално. Мирише толкова хубаво, че трябва да го опитам. Гадост! Ще спрете ли да ме засрамвате? Надявам се, че не. Изглеждаш добре. Благодаря, ще излизам с Брайса за вечеря. Може ли да поговорим за нещо? Разбира се, казвай. Как ще реагирате, ако се омъжа? Ще се омъжваш? Не, не, не още, но съм почти сигурна, че Брайс ще подхвърли въпроса тази вечер. Това е много странен израз. Защо хората говорят така? Не го познаваме чак толкова добре. Но го харесваме. Харесваме го. Добре, супер. Това е добре. Просто ще отида и ще се сгодя. Не искам да закъснявам за годежа си. Изглежда вкусно, лека нощ. Обичам ви. Виждали ли сме го? Ето това се нарича изненада. И още как. Готова ли си да станеш тъща? Да, мисля, че ще се справя.
Благодаря. Това сметана ли? Добре. Прекарах си страхотно с Грейди и семейството му на празника. Знам, каза ми. Особено с племенниците. Децата са толкова забавни, когато са още малки. Косата ти стърчи малко. Да, ето така. Благодаря. Както и да е, прекарах много време с тях и аз задавам си разни въпроси. Какви въпроси? Знаеш, въпроси. Кой съм аз? Къде отивам? Какво искам? Да, тривиалните. Не ми донесе лъжичка. Ето я. Ето. Не се слагат отляво. Какво си мисли? Та говореше за въпросите. Да, да, въпросите, които трябва да си задаваме на нашата възраст. И намери ли отговори? Да, особено на въпроса какво искам. И? Искам семейство, Карл. Съпруга, деца. Всичко. Добре. И сигурно ще бъде много изненадващо за теб. За мен също е изненада, повярвай ми. Реших, че не трябва да се виждаме повече. Какво? Късам с теб. Но ти казаш, че искаш всичко. Да. Тогава защо не ми предлагаш? Да ти предлагам. Карън, ти не си добра партия за брак. Как така не съм добра партия за брак? И в този контекст това определение звучи обидно. Просто не искаш да се омъжиш. Защо го казваш? Защото не искаш. Не мога да повярвам. Това не го очаквах. Какво ще правя сега? Как така? Според мадам Ру, ако не се сгодя до... Кога започва пролета? 20 март. След 20 март ще бъда стара мома. Това също е много странен израз. И на мен не ми харесва. Сега на лов за съпруг ли трябва да тръгна? Има ли линк в Craigslist? Може би не ти е писано да се омъжиш. И Брайс каза същото. Съгласна ли си с него? Не знам... Помисли си. Ти от кога знаеш, че искам да стана майка? От цяла вечност. А от кога знаеш, че Грек е готов да се хвърли пред влак, за да спаси първия запис на среща с Битълс? Пак така. Защото ние говорим за тези неща. Вманячени сте. Освен ако не пазиш тайни от мен, никога не си споменавала, че искаш сватба, нито веднъж. А аз те познавам повече от... Стефани? Добре ли си? Стефани! Добре ли си? Да помогна с нещо? Не, не. Напомни ми, защо исках да забременея. Казват, че сутрешното гадане е добър знак. Но не ти казват, че не е само сутрешно, а и обедно и вечерно. Няма да трае вечно. Няма нищо. Ако бебето ми е здраво, ще го преживея.
Звън, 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 време е да ставаш. Звън, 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 Томи, време е да ставаш. Звън, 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 хайде, приятел, още един хубав ден. Звън, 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 аз си звъня. Хайде, Томи! Добре, млъкни. Здрасти. Хей, добро утро. Добро утро. Май, току-що си станал. Да. Тук ли спа? Да, в кабинета. Често го правя. И това ти е закуската? Да. Искаш ли? Не, благодаря. Как върви тук? Ориентираш ли се в хаоса? Да, оправям се. Добре. Оставям те да работиш. Имам отчаяна нужда от кафе. И аз бих пила. Ще дойда с теб. О, падна ми се малка свирчица. Кажи ми нещо. На финансиста ли беше идеята да разполагате с неограничен бюджет? Нямаме финансист, но имаме страхотен счетоводител. Вие сте компания за милиони долари. Страшничко е. Със сигурност е необичайно. Аз пръв си го признах. Действаме с размах, но това не може да продължава, ако искаме да имаме бъдеще. Част от човешката природа е да избягва да мислиш за бъдещето. Най-вече от моята. Как си с боулинга? Боулинг? Да. Значи никак. Идеално, имаме отбор, който се събира всяка седмица. Всички сме много зле, но играем за кеф. Може да дойдеш. Супер, ще опозная служителите ти. Мразя тази дума. Все едно съм лъмбърк от офисно пространство. Обичам този филм. Върхът е, извинявай, виждал ли си Телбода? Кога се събирате? В неделя след обед. И дано наистина не те бива, иначе другите ще си ядосат. Много съм зле. Кълна се. Трябва да кажа, че не сме изненадани. И вие ли мислите, че не съм партия за брак? Ужасно е. Не, не казваме това, скъпа. Просто си погледни биографията. С Рори бяхте заедно в гимназията. Да. После беше онзи катерач. Дейв. Бяхте неразделни в колежа. В бизнес училището излизаше само с Джош. Това значи, че съм моногамна. И тримата продължиха напред. Сега и Брус. Брайс. Рори, не скъса с мен, защото не ставам за съпруга. Бяхме в гимназията. Сега женен ли? Да. А Дейв? Джош не е женен. Нали не поддържахте връзка? Не е възможно в ерата на социалните мрежи. Просто казвам, че стилът ти е такъв. Смъкна летвата много ниско. Предупредихте. Фукла. Страхотно влезе в отбора. Е, какво точно прави бизнес-консултантът? Анализирам бизнеса на базата на миналото и настоящата ситуация и после предлагам помощи препоръки за по-добро изпълнение. Ще попълваме ли анкети? И още как. Жестоко. И ние с Уил сме аналитици, т.е. маняци. Но Урсула е по-голям маняк от мен. Така е. Всички тук са такива, включително и шефът. Казах ти да не ме наричаш така. Чичо Хари, ти успя. Разбира се, обожавам да гледам как си оплитате краката. Няма по-добра игра. Здрасти, Уил. Как си, Хари? Красавеца. Кое е новото лице? Чичо Хари, това е Карън, тя не е консултант. Здравейте, приятно ми е. Очарован съм. Не виждам пръстен, защо не я поканиш? Кротко момче. Извинявай. Давай, държиш ли да. Се? Грег, благодаря, че ми помагаш. Оценявам го. Наистина ли матраците се сменят на 7 години? Да. Аз съм закъснял с 10. Помниш ли, че в гимназията ме покани на пролетните танци? Да, поканих. Най-секси момичето и то каза да. О, благодаря за този закъснял комплимент. Не е вярно, но... Вярно е, но после онзи Рори Матюс
Ти подкоси коленете. Да, така стана. Което беше супер, защото с теб станахме приятели. Рори Матиус от години не се беше сещал за него. Беше луд по теб. Истински луд. Да, наистина. Той защо скъса с мен? Ами не знам. А Джош? А Дейв? Как така продължиха напред? Трябва да разбера. Рори? Здравей, Каране. Каран Брикс. Как си? 27 януари, 51 дни до пролетта. И ти ли ядеш тук? Да, правят най-вкусните моцарела прачици в града. Рори! Е, приятен обяд. И на теб. Това... Да, хрупкави прачици. Краклин фън за десерт. Добре ме познаваш. Чао, Том. До скоро. Рори! Каран. Радвам се да те видя. И аз теб. Благодаря, че дойде. Разбира се. Купър е на 3,5, а Ашли скоро става на 1. Много са сладки. Истински съкровища. Това е Бранди с Фиона. Бранди е съпругата ми, а Фиона... Кучето? Да. И Бранди е много сладка. Извадих късмет. Ами ти, омъжена ли си, деца? Не, не, все още съм армия от 1. Това не ме изненадва. Така ли? Не, винаги си била... Много независима, самодостатъчна. Бранди има нужда от много внимание. Значи тя е ангажираща жена? Да. И ако съм нейна противоположност, значи съм неангажираща? Поне в гимназията беше. Но това не е ли хубаво? Аз харесвам да съм ангажиран и да се грижа за нея. Чувствам се нужен. Добре. Значи не съм те карала да се чувстваш нужен в гимназията, така ли? За това ли ми се обади след толкова години? Решаваш гимназиалните си проблеми? Не, не само гимназиалните. Но явно излизам с мъже, с които ми е добре. Но после те продължават напред, като теб. Бяхме на 17. Но ако не си се чувствал нужен с мен, защо бяхме заедно? Защото в основата на гимназиалните връзки са хормоните, а ти беше много сладка. Както и да е, ти просто не беше романтична. Не бях? Не. Помниш ли доклада си за Ромео и Жулиета? Написа, че целият живот на Жулиета е бил пред нея. А тя захвърля всичко заради любовта? Да, спомням си. Така правиш ти. Избягваш любовта. Грег е тук. Покани го. Благодаря. Здрасти, Грег. Брайс, радвам се да те видя. Сядай. Благодаря. Значи, ще подновим бизнес плана ти, нали? Да, мести се в по-голямо помещение. Това е договорът. Добре, да видим. Виждал ли си Карон? Да, преди седмица. Как е тя? Добре, същата си е, знаеш. Добре. Беше ми много трудно да скъсам с нея. Така ли? Да, още ме е грижа за нея. Много... Просто нямаме бъдеще заедно. Значи е добре, че скъсахте. Да, предполагам. Просто... Още ми липсва. Да се върнем на това.
Всичко изглежда наред. Да прегледаме точка 5D. Да, помня доклада ти. Всички бяхме шокирани. Момичетата обичат Ромео и Жулиета. Защо си обятвала с Рори Матюс? Предприех пътуване. Пътуване назад? Най-вече. И какво точно се надяваш да откриеш? Защо всичките ми гаджета ме зарязаха? Е, ти можеш да разгадаваш какво не е наред. Всичките ли ще изядеш? Разбира се, вече не ми се гади и цял живот чакам да спра диетите и да ям каквото ми се яде. Това е смисълът да си бременна. Смисълът е бебето. Също? Ей, коя е следващата спирка от пътуването? Мики Самелсън от основното? Не, не го, аз го зарязах. Тогава минаваме към... Дейв! Здравей, Каране. Да, онази Каран. Във Фейсбук видях, че ще бъдеш в града и реших, че може... Има много активен социален живот. Покани я на среща за Бога. Вторник на кафе звучи идеално. До скоро тогава. Приятно пътуване. Чао. Втори февруари, 45 дни до пролетта. Еха, Дейв, гледката е невероятна. Така си е, отнеми 3 дни да се кача до върха на Килиманджаро. Много ли тренира? Да, но това е част от удоволствието. А това кое? Моника, на сафари сме. Леле, изглежда страхотно. Да, тя ме държи на ногти. Това лято ще ходим в Бонеар. Къде е това? Карибска Холандия. Най-страхотното място за водолазите. Заповядай. Супер. Значи и още нямаш деца? Няма и да имам. Решихме, че ще насочим вниманието си един към друг. Да, четох, че все повече двойки го правят. Да, ние с Моника се разбираме идеално. Имаме време за почивки. Защо да се връзваме с семейство, като ни чакат толкова много приключения? Да, да. А ти? Все още ли си сама? Не виждам пръстен. Да, армия от един. Благодаря ти, че се видяхме днес. Може ли да те попитам нещо? Давай. Защо по-точно скъса с мен? Помниш ли? Да, за да видя какво ще направиш. Какво си искал да направя? Да се бориш за мен. Не го знаех. Извинявай, ако звучи грубо, но винаги съм усещал, че колкото и да ни беше хубаво заедно, ти не ме искаше в живота си така, както аз те исках. Исках те. Тогава защо се отказа толкова лесно от нас? Значи те е изпитвал. Да. Колко манипулативно. Но аз се провалих. Не, не мисля. По-добре без него. Защо съм била с него 3 години? Беше млада, в колежа. Дали е възможно да съм била с него, защото съм знаела, че няма да имаме бъдеще? А Джоша Брайс, животът е бил пред мен и не съм искала да захвърлям всичко. Докладът за Ромео и Жулиета. Помниш го? Да, ти си единственото момиче, което не харесва пиесата. Това какво говори за мен? Говори, че беше на 12 години и като всички деца знаеше всичко. Може би да. Да гледаме филма. Нали не е романтичен? Не, мистерия е британска. Харесвам британците. Може би съпругът ми ще е британец. Е, не ти трябва британец. Татко, ще намериш мъжа на мечтите си. Здрасти. Здрасти. Нова риза? Да. Хубава е. Благодаря. Да. С афташейв ли си? Да. Кога ще я поканиш на среща? Кого? Стига да не ни мислиш за идиоти. Виждаме така гледаш, Каран. Толкова ли е очевидно? Стига. Кога скъса с Ашли? Преди 18 месеца? Да. Отдавна ти е време да подновиш срещите.
Не искам просто да ходя на срещи. Искам сериозна връзка. Първо трябва да излезете. Тя е готина, Том. Просто го направи. Звучиш като Чичо Хари. Хари е много умен човек. Здравей, Джош. Здрасти. Здрасти. Мина много време. Да, как си? Как е в Сан-Диего? Слънчево и успешно. Бизнесът ми с сърфове процъфтява. Така ли? Не се изненадвам, ти беше звездата на курса ни. Да, ти още ли си консултант? Да, в момента работя в PGS. Те са готини. Харесвам ги. Не мога да говоря много, имам една среща. За нещо конкретно ли се обаждаш? Да, всъщност, малко е неловко, но напоследък се ровя в душата си и се чудех, когато завършихме бизнес училището и аз реших да се преместя. Ти беше ли изкушен да ми кажеш да остана? Разбира се. Защо не го направи? Знаех, че не си влюбена в мен. А ти беше ли влюбен в мен? Да, лудо влюбен. Джош, не го знаех. Казах ти, не ми ли повярва? Не съвсем. Много съжалявам. Не, преживях го. А и се забавлявахме. Да, така беше, нали? Слушай, не прекалявай с ровенето в душата. Гръбни момента. Винаги си била добра в това. Благодаря, Джош. Много си мил. Може да дойдеш и да се видим. С удоволствие. Здрасти. Здрасти. Беше ми приятно. И на мен. Приятен ден. Чао. Здравей. Прочетох предварителния доклад. Имаш ли време да го прегледаме заедно? Разбира се. Хайде да отидем в кабинета ми. Добре. Знам, че не е моя работа, но това гаджето ти ли беше? Не, в момента не излизам с никого. А, значи просто имаш много приятели и мъже. Какво имаш предвид? Ами и обядът. Рори, да. И Джош. И някой си Дейв. Чухте на боулинга. Не, тези мъже са ми приятели. Да, съвсем скоро имах много сериозна връзка. И сигурно не е бил готов за нещо по-сериозно? Не той, а аз. Не се обвързах така, както той искаше, макар да не ми е предлагал. Мога да бъда обвързана, но не съм. Защо ти не му предложи? Защото не знаех дали го искам. Искаш ли го? Не знам. Мисля, че това за живота, който е пред нея и тя зарязва всичко, много ме е объркало. Това е Ромео и Джулиета. Да. Втълпих си, че ако се влюбиш в някого, тогава целият ти живот се променя. Не ли така? Да, но промяната е хубаво нещо. А аз мислех, че е лошо. Може да бъде. Здрасти, Марко. Да не казваш, че съжаляваш, че Брайс скъса с теб? Да. Провалих всичко. Не мисля... Още имаш шанс. Какво? Онзи ден го видях и беше много тъжен след раздялата. Защо не ми каза? Съжалявам, че закъснях. Трябва да видите това. Запознайте се с моето бебе. Какво? Нали? Стефани, това е страхотно. Боже, о Боже! Харесва ти да си омъжена, нали? Да, освен в дните, в които Остин ме побърква. Сега чакате и бебе. Живееш красив живот, Стефани Кърклуд. Какво ти става? Защо говориш така? Мисля, че най-накрая намерих изход от лабиринта, в който сама се вкарах. Нима? Да. Всички мъже, с които съм излизала... са знаели нещо за мен, което аз не съм знаела за себе си, или поне не съм си го признавала. Какво? Страх ме от брака. И трябва да го преодолея. Мисля, че предсказанието на мадам Ру ми отвори очите.
Здравей. Здравей. Какво правиш тук? Не беше прав за мен, Брайс. Аз съм добра партия за брак. Наистина. Може ли да поговорим? Да, да, влизай. Ето. Не знам дали ще ми повярваш, но бях при една гадателка. Тя каза, че ще получа пръстен до пролета. Чакай, чакай, това ти го е казала гадателка? Да, много добра. Тя позна какво ще стане с Стефани и Грег. И искаш да се съберем, за да може предсказанието да се сбъдне? Не, не, защото така е писано да стане. Ти си една крачка пред мен, аз просто наваксвам. Липсваше ми. Разгледа ли тези изписания, когато планираше сватбата? Повечето. Не знаех, че има толкова много. Това е само върхът на айсберга. Здравей! Вечерята е сервирана. Чудесно! Ще донеса чини. Какво правите? С Брайс ще се женим. Нали се разделихте? Остин! Не, имам предвид. Леле, това е страхотно. Знам. Благодаря за вечерята. Ще се женят? Наистина? Не е предложил и не са определили дата. Но пак са заедно. Очевидно. Това хубаво ли е? Надявам се. Но да гледам списание за сватби с човек като Карен, която никога не е проявявала интерес към такива неща. Обичам ви. Странно е. Вече всички познавате Карен, най-лошият боулинг играч. Благодаря. Последните няколко седмици тя анализира фирмата ни и проучи какво не е наред и какво може да ни направи още по-добри. Но ще оставя тя да обясни. Без да отлагам повече, посрещнете Карен Брикс. Първо искам да ви поздравя за това, че управлявате толкова успешен бизнес с отношение към клиента. Консултирала съм много фирми и в повечето случаи откривам нещо, което нито една от тях не иска да чуе. А именно, че не се старае достатъчно. При вас е обратното. Работите твърде много. Повечето от вас работят по 10 часа и остават да спят в офиса, като този, който не обича да го наричат шеф. Няма много организация и следователно резултатът не е толкова ефективен. Имам няколко препоръки. Как това нещо би могло да се оправи. През следващите 6 седмици ще следваме тези препоръки, което означава, че ще работя индивидуално с всеки един от вас и накрая ще видим дали цифрите са ефективни или не. Как ви звучи? Чух, че имаме домашно. Да, имате. Боже! Точно това искахме да чуем. Работа от 9 до 5. Благодаря. Кажи ми, кога ще бъде срещата ни? От сега ти казвам, че няма начин да си тръгвам в 5 часа. Аз не съм Ченге, но ако не си тръгваш и бизнесът ти не се подобри, не обвинявай мен. Мислиш ли, че ще помогне? Иначе това, че ме не, ще се окаже голяма грешка. Ясно. Гладна ли си? Умирам за пръчици моцарела. С удоволствие, но тази вечер не мога. А утре вечер? Да излезем на вечеря. Това е много мило. Наистина, но приятелят ми Брайс и аз отново сме заедно. Говорихме за онова нещо с сериозното обвързване и решихме да се оженим. Да се ожените? Честито, честито на Брайс. Редно е да поздравиш мъжа на жената. Не знаех, това е нещо ново. Това е чудесна новина. Покани го на боулинг да се запознаем. Добре, ще го направя. Благодаря ти, че ме покани.
Ако не бях с него, щеше да ми е много приятно. Аз... Да, да. Вече схванах, ставам по-добър, нали? Да. Добре. Раз, два, три. Раз, два, три. Справяш се добре, скъпи. Знаеш ли, няма нужда да го правим. Прави. Питър. Хората забравят тази част от танците. Да. Престани. Здравей, скъпа. Ето те. Изглеждате страхотно. Едва ли. Не, не, не. Журито се произнесе. От кога танцувате? От тази вечер. Да. На Свети Валентин ще има танци. Не искаме да станем за смях. Няма. Но е възможно. Трябва да я преправим. Ти си по-слаба от мен, когато бях болка. Какво мислиш? Не знам. Изобщо не държа да се омъжваш с моята рокля. Нали го знаеш? Да. И аз не съм си представила, че ще облека такава рокля. Защо? Може ли да поговорим? Разбира се. Мамо, как го направи? Знам, че си направила саможертва, за да се омъжиш за татко. За какво говориш? Нью-Йорк, издателството, кариерата ти. Това беше просто работа след колежа. Но е било вълнуващо и бляскаво. Но не беше това, което исках, Карен. Всичко това... Теб, баща ти, това исках аз. От нищо не съм се отказала. Получих го. Оттам ли идва идеята за загубения живот в името на любовта? Мислила си, че аз съм направила така? Мисля, че да. Скъпа, съжалявам. Да не го разлееш. Това не е вярно. Бих дала всичко, за да бъда с баща ти. Но никога не съм го приемала като саможертва. Знам, че си готова на всичко за него, но вие все още сте влюбени. Каква е тайната? Като за начало, ние се харесваме. Разбира се. Когато се събудя сутринта и видя баща ти да лежи до мен, или го чуя как прави закуска, това ме кара да се усмихвам. Баща ти е част от всеки мой ден и това ме прави щастлива. Ако не се събуждаш тази мисъл, тогава е много трудно да поддържаш брака си. Виждам. Между нас казано, идеята за танците и Свети Валентин беше на баща ти. Представата ми за романтична вечер е ние двамата от дома, по пижами, вкусна вечеря, чаша горещ шоколад и романтичен филм по телевизията. Ще го занеса на баща ти. Не го разливай. Ето, скъпи. Благодаря ти. Какво гледаш? Следващия епизод от сериала. Да! Да! Ти си ми на късмет? Да. Три поредни?
Да, днес ми върви. Рекорда ми е 239. Сборът на нашите точки никога не е достигал 239. Дори не е близо. Цяла вечност не съм играл. Кара не си пада по това, затова се изненадах. Скъпа, скъпа, скъпа. Нали ти обясних? Не я държиш правилно, затова излиза. Колко пъти да ти обяснявам? Хайде, ела. Концентрирай се. Извинете. Добре, събери краката. Правиш три крачки и после хвърляш топката. Нали? Добре, добре, добре. Отлично. Само така. Браво. Хамбургер влиза в бар и барманът казва: извинете, не предлагаме храна. О, не. Но най-смешният виц за барове е онзи с коня, който влиза в бар и барманът го пита: защо ти е провиснал носът? Не го разбрах. Защото е кон. Има дълга муцуна. А, да, да, да. Смешно е. Ние ще отидем до Палиоти да хапнем елата и вие. Звучи чудесно. Нека да не ходим. Ограничавам въглехидратите. Добре, ще се видим в офиса. Добре. Добра игра. Беше ми приятно. Чао. Какво? Яката ти. Благодаря, скъпи. Кога ще се научиш? Яката ли оправя? Изобщо не е готин. Стига, не го познаваме. Тя защо е с него? Можеш да откраднеш от него, Томи. Кой човек прави това? Този, който е рицар на бял кон. Да, да, ще се видим в ресторанта. Чакайте ме. Добре. Февруари, Свети Валентин, 33 дни до пролетта. О, Брайс, красиви са. Честит Свети Валентин. Изглеждаш чудесно. Благодаря. Сигурна ли си, че искаш да останем тук? Да, направих любимата ти салата с кейл и боровинков сос и ядки, сьомка с балсамов оцет, печени картофи, чудесно, орехов пай и съм избрала най-романтичния филм за Свети Валентин. Розмаринът харесва ли ти? Не познавам човек, който има повече списания от теб. Масата се глади. Беше прекрасна вечер. Да. И още не е свършила. Можех да й кажа само едно. Единственото важно нещо. Обичам те. Том! Тръгваш си? Трябва. 5 часа е. Приятна вечер. Прегледах цифрите, бизнесът върви нагоре. Знам. Признавам, не вярвах, че планът ти ще успее. Но се оказа логичен. Сега фирмата е по-организирана, работиш в нормални часове и имаш време за почивка и да презаредиш батериите. Нощната работа ще ми липсва. Вече не си в колежа. Вълнувам се за това, което ще се случи след като въведохме промените. А ти защо още работиш? Прави каквото ти казвам.
не каквото правя аз. Ще тръгна с теб само да си взема пълтото. Как прекара Свети Валентин? Добре, бяхме си вкъщи и гледахме филм. Аз също, любимият ми. Офисът? Не, любимият ми романтичен филм. Кой е той? Не знам дали да ти казвам, срам ме. Вече няма как да не ми кажеш. Любов завинаги. Това е и моят най-любим филм. Да, бе. Да, и ние го гледахме. По-скоро аз. Супер. Може ли да те питам нещо? Да. Какво мислиш за Брайс? Извинявай, че те поставям в такава позиция, но близките ми го познават от няколко години, а имам нужда от обективна гледна точка. Добре. Изглежда много фокусиран и стабилен. Отговорен мъж. Много спретнат. Глади ли си дънките? Да. Ето, определено е партия за брак. Макар този израз да звучи обидно, нали? Никога не съм го разбирала. Извинявай. Благодаря ти. За нищо. Лека нощ. Лека. Благодаря ти, че дойде да заместиш Остин. Ето. Няма проблем, влиза в характеристиката на най-добра приятелка. А това видео беше много образно. Раждането не е за хора с слаби сърца. За това ще се справиш страхотно. Паркирала си на улицата? Да. Аз съм натам. Добре, обичам те. И аз теб. Том? Том? Здравей! Здрасти! Какво правиш тук? Чичо Хари, щупи си крака. Не. Искаш ли да го видиш? Да. Оперираха го, ще се оправи, но ще го боли. Ще го боли. Много съжалявам. Той си е виновен. Искал е да поправи алармата за пушик. Качил се е на стълбата и е паднал. Трябваше да ми се обади, да му помогна, но винаги е бил много самостоятелен. Звучи ми познато. Харесвам това в него. Не спира да приема нови предизвикателства. Вдъхновяващо е. Да. Гора. Ей! Том! Точно сънувах Кора. Беше много красива. Бяхме в старата къща. Тя ми правеше чай. Помниш ли колко грациозна изглеждаше? Как вдигаше чайника и го държеше. Обичах я заради това. Как си, Чичо Хари? Нямам търпение да се махна от тук. Само така. Здравей. Как си? Значи я покани на среща. Браво на теб. Видяхме се случайно, Чичо. Как не? Извинявай за това. Все се прави на световник. Забелязах. Коя е Кора? Жена му, леля ми. Бяха женени 49 години. Да, тя почина преди няколко години. Съжалявам. Няма нищо, беше време.
Той го знаеше и затова трябваше да я пусне. Но продължава да живее. Да. Очите му още блестят, като видят жена. Това е защото много обичаше леля ми. Обичаше да се чувства така. Може би не му е писано, но иска отново да го усети. Двамата вдигнаха летвата високо. По-добре да се връщам при него. Ще се видим в офиса. Добре. Карън. Слушай, онзи ден не бях честен с теб, когато ме попита какво мисля за Брайс. Имам предвид, че мисля това, което казах, той би бил идеален съпруг. Но дали е идеалният за теб? Какво имаш предвид? Той те има, но дали те разбира? Ти си умна, забавна и добра в работата си. Виждал съм го само веднъж и не го познавам, но на базата на това първо впечатление се запитах дали оценява колко си специална и какъв късмет ли е. Ти ли си неговата кора? Така ли те обича? Така ли ще те обича 49 години? Ти ще го обичаш ли така? Може и да е старомодно, но аз вярвам, че единствената любов, която си заслужава, е завинаги. Така ли е с Брайс? Извинявай, ти ме попитай, просто исках да съм честен. Благодаря. Моля. Сега тръгвам. Март, 14 дни до пролетта. Знаеш ли, мирише толкова хубаво, че просто трябва да го опитам. Да. Гадост! Защо винаги идваш по това време? При вас времето не е от значение. Постоянно се целувате. Изглеждаш добре. Ще вечерям с Брайс в Хартса в Палм. Отбих се да ви благодаря. За какво? Че сте прекрасни родители. Казах ти, че сме възпитали много умна дъщеря. С цялото това целуване? Точно заради него определено е много досадно, но е и много хубаво. Вдъхновяващо е. Аз... Благодаря. Обичам ви. И исках да ви го кажа.
Значи вечеря с Брайс. Хайде, групова прегръдка. Благодаря ви за всичко. Не знам. Мисля, че искам сладолед. Не. Ти какво ще поръчаш? Не знам. Какво? Трябва да говорим. Добре. За какво? За нас. Сватбата и това нещо с пръстена до пролета. Обичам те, Брайс. Наистина. И аз те обичам, скъпа. Но правя нещо, което не трябва да става. Само заради някакво предсказание. Чакай, какво не трябва да се случва? Ние да се женим. Аз да се омъжа. Просто не ми е писано. Това каза гадателката. И сега го разбирам. Знам, че сигурно си изненадан, защото аз определено съм и много съжалявам. Честно казано, скъпа, съгласих се, защото наистина те обичам, но мисля, че първоначалният ми инстинкт беше правилен. Ти не си... Моля те, не го казвай. Бракът е нещо красиво. Но ако ще скачаш и ще носиш пръстен, трябва да си отдаден до края. Завинаги, като мама и татко, като Стефани и Остин и други хора, с които се запознах. Извинявай, за да сме наясно. Късаме ли? Да. Съжалявам. На нас не ни е писано да сме заедно, но ти ще намериш някоя прекрасна жена и тя ще е късметлийка. Март. 5 дни до пролета. Каране звезда! Каране звезда! Благодарим, че направи нашето офис пространство работещо. Тръгваш си, но ще идваш на боулинг, нали? На път си да спечелиш трофея за най-бавен напредък. Това е чест. С удоволствие. Супер! Ще си взема още. И аз благодаря. Хей! Ей! Много мило от твоя страна. Идеята беше на екипа. Имахме нужда някой пораснал човек да дойде и да ни вкара в форма. Благодаря за това. И аз не получих торта.
Искаш ли моята? Ще изгоря това място, ще подпаля сградата. Благодаря. Още веднъж благодаря за всичко, което направи. За нищо, беше страхотно. Но не ме давай за пример за пораснал човек. Едва сега започвам да разбирам коя съм и какво искам. Така че не дей. Значи, сега не е идеалният момент да се омъжваш. Не. И няма да се омъжа. С Брайс пак се разделихме. Съжалявам. Няма нищо. Решението беше мое. Всичко е наред. Нали не е заради моите думи? Не, ти просто каза с думи това, което аз мислех и чувствах. И ти благодаря за това. Няма за какво. Свободна ли си за вечеря? Том, ти си страхотен. Но се заклех, че известно време няма да имам връзка. Съжалявам да го чуя. Ще разбиеш много сърца. Съмнявам се. Лека нощ, Том. Хей! Наистина си невероятен мъж и ако нещата бяха различни, тогава... Различни са, сама си. Но през последните месеци разбрах, че не ме бива в любовта. Това не го вярвам. Вярно е. За кратко се получава, но за дълго... Значи, просто приятели? Добри приятели. Но ще идваш на боулинг, нали? Да, ще се видим на боулинг. Добре. Лека нощ. Лека. Цялото това преживяване ме накара да се погледна и за първи път през живота си да си задам няколко наистина важни въпроса. Коя съм аз? Какво искам? Къде отивам? И какво измисли? Имам страхотни приятели. Много ви благодаря за това. Имам невероятни родители. Дори да ме побъркват понякога, имам чудесна работа. Вървя на там, на където трябва да вървя. И ако ми е писано да съм сама, тогава добре. Карън, ти си на 30. Откъде знаеш, че ти е писано да си сама? Аз не го знам, но мадам Ру го знае. Тя е гадателка, която беше наета за благотворителното събитие. Едва ли вижда бъдещето? Тогава как предсказа, че ще имаш голям магазин? Ти да не се преструваш, възглавница ли имаш по троклята? Сама каза, че не ми е писано да се омъжа. Казах го, но това не значи, че искам това за теб. Аз съм добре. Наистина. 19 март, на вечерието на пролетта. Виж ти. Какво? Сигурно е забравила. Не е забравила. Ще дойде. И един грейпфрут. Благодаря. Къде е? Кажи ми, че си го оставила от дома. Извинете, познаваме ли се? Извинете. Благодаря.
Мадам Ру! Мадам Ру, спрете! Чакайте, спрете! Мадам Ру, вие сте, нали? Здравейте, помните ли ме? Разбира се, че те помня. Какво имахте предвид, когато попитахте къде е? Свали си ръкавиците. Дай си ръцете. Дай си ръцете. Същото е. Кое е същото? Същото. Кое? Ще получиш пръстен до пролетта. Или няма да се омъжиш, видях същото. Същото предсказание? Не, не, не. Аз нищо не предсказвам. Аз просто виждам. Не разбирам. Предишния път те видях с пръстен преди пролетта. И вече е пролет, въпреки ужасното време. Но нямаш пръстен, нали? Значи, няма да се омъжа. Няма проблем. Как така няма проблем? Всичко е наред. Това е съдбата ми. Какво? Ти си млада и жизнена жена. Целият живот е пред теб. Защо искаш да го захвърлиш? Защо казвате такова нещо? Не го казвайте! Какво? Ето. Какво правите? Ако съм те обрекла на самотен живот, а намерението ми не беше такова, поне мога да ти върна парите. Значи нямахте предвид, че няма да се омъжа? Казах, че те видях с пръстен. Съжалявам, че не си го получила. Браво, Урсула! Ужасно! Следващия път! Искате ли нещо от бара? За мен лимонада. Краклин фън, ако имат. Добре. Ще дойде, когато спреш да се надяваш. Това няма логика. Но животът е такъв. Не бъди Ромео. Имаш смартфон, използвай го. Добре съм, Чичо Хари. Не се задоволявай с добре. Виж кой дойде. Здравей, съжалявам, че закъснях. Все пак дойде. Добре дошла. Трябва ни още един играч. Том направи 3 страйка. Днес изобщо не съм във форма. Браво, добър опит. Добре ли си? Не особено. Лош ден? Да. Да помогнем с нещо? Не, ще се оправя. Това ще помогне. Твои са. Това е подаръкът ми за теб. Благодаря. Какво? Какво правиш? Сериозно? Не е зле. Имам нов стил. Видя ли? Видя ли това?
Съжалявам, че ми отне толкова време да го разбера. Сега си тук. Тук съм. Ще играем ли или какво? Ще ви покажа как се прави. Извинявай. Пази се. След теб. Ролите озвучиха артистите Йорданка Илова, Лиза Шопова, Христина Ибришимова, Димитър Иванчев, Симеон Владов, Стефан Сърчеджиев Сера. Преводач Миряна Мезеклиева. Тон режисьор Цветомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.